социолога към Софийския университет и Студентска асоциация за изследване на международните отношения, част от Университета за национално и световно стопанство. Аз съм Адела Бозмарова и тази вечер имам удоволствието да бъда модератор на днешния дебат. Вече няколко думи да кажа за Лигата на младите гласоподаватели. Вече 3 години тази инициатива на Националния младежки съвет и младежките организации се опитва да изведе на преден план важността и значимостта на гласа на младите гласоподаватели. И именно през Лигата младежките организации се опитват да поставят фокус върху теми, които касаят пряко младите хора и по този начин да привлекат тяхното внимание и интерес към изборите. И през последните години именно Лигата се утвърди като това събитие, което успява да събере на едно място политиците и да ги обедини около интересите и нуждите на младите хора, които ние вярваме, че са основният капитал на нашето общество. Сега, преди да започнем същинската част, ще дам думата на господин Атанас Радев, председател на Националния младежки съвет. Здравейте, благодаря. Така че първо колегите от Младежкия център в Габрово съдействаха и подкрепиха в тази идея и всъщност те инициираха съответно да проведем този дебат в Габрово, разбира се, с подкрепата на Центъра за развитие на човешките ресурси. Трябва да кажем, че това за нас е голяма радост, че за първи път дебата, който правим в рамките на Лигата на младите гласоподаватели, излезе извън София. Както се казва, с малки стъпки, следващата ни дестинация е Варна и ще направим 2 дебата съответно в София. Да, традиционно в София се случва в Софийския университет и така нататък. Хубаво е, че успяваме да излезем извън София и съответно да провокираме общностите на местно ниво да припознаят тази кампания и съответно разбирането за това младите хора да правят своя информиран избор. Още веднъж благодаря на колегите за подкрепата, благодаря на вас, политически кандидатите за членове на Европейския парламент, че откликнахте на нашата покана и съответно се надяваме на ползотворен дебат. Благодаря ви. Благодаря, Наско, за откриването официално на събитието. Сега преди да ви представя нашите участници днес, важно уточнение, бяха правени покани към всички парламентарно представени политически партии и коалиции. На поканата откликнаха 4 представители, които сега ще имам удоволствие да ви представя. Правя още едно уточнение. Реда на представяне и реда на даване на думата в следствие на дебата след това ще бъде по реда определен от ЦИК и съгласно номера на интегралната бюлетина. И така, за мен е удоволствие да ви представя господин Димитър Гърдев от Политическа партия Има такъв народ. Госпожа Рада Лайкова от Политическа партия Възраждане. Госпожа Деница Симеонова от Коалиция Продължаваме промяната Демократична България. И господин Красин, ако бъркам, моля да ме поправите, Каракоцев, Политическа партия БСП за България. Няколко думи за регламента на дебата, който нашите участници вече са получили, но за нуждите на аудиторията нека да разясним, за да може всички да участват пълноценно, тъй като ще има определен момент в нашия регламент, в който и всички от аудиторията ще могат да се включат. Първоначално в рамките на 3 минути всеки кандидат по реда на интегралната бюлетина, както вече казах, ще има време за встъпителни речи на кандидатите. В тези речи всеки кандидат следва да представи на първо място основната си визия и на второ място основни послания към младите хора. След това ще преминем към дебат между кандидатите, който ще се фокусира върху 2 теми. На първо място екологичните политики на Европейския съюз или с други думи как зелената сделка ще се отрази на живота на младите хора. И на второ място рестрикциите на социалните мрежи, нещо друго, което силно вълнува младия човек, или
трябва ли да бъде забранен TikTok в рамките на Европейския съюз. Всяка тема от вече споменатите ще бъде разгледана в рамките на 15 минути. Всеки кандидат-депутат споделя тезата си по конкретната тема в рамките на до 3 минути. И в третата част от нашия регламент има възможност участниците в дебата да зададат въпрос на някои от своите колеги, участници в дебата. Накрая ще оставим време и аудиторията да има възможност да зададе въпроси на някои от кандидатите или на всички тях, като тук отбелязвам, после ще подсетя. Предимство ще имат въпроси, които се задават към всеки един от кандидатите, за да не се концентрираме само конкретно върху един от тях. И накрая няколко уточнения от мен като модератор, свързани с правилата на младежките дебати, които ние организираме и които стъпват на няколко основни принципа, които младежките организации припознават, когато се води дебатът. На първо място, уважаваме се взаимно, дори да сме на различно мнение. На второ място, слушаме активно и сме отворени за чуждите гледни точки, защото от тях също може да научим нещо. Ние от младежките организации сме единодушни, че темата за младите хора и младежките политики следва да обединяват и сплотяват политиците, а не да ги поляризират. Затова апелираме в нашите дебати да се стремим в това да се обединяваме около общото помежду ни и в последствие това да е предпоставка да работим по-добре заедно за младите хора. И накрая, но не на последно място, като модератор ще следя за времето, в което се изказвате. Затова ви моля да го спазвате, за да не се налага да прекъсвам и да водим един приятен разговор по същество. И тук е мястото да се върна към участниците, ако имат сега някакви въпроси, да доуточня, след което може да започнем. Добре. Нека тогава да дадем началото на дебата. Давам думата на господин Димитър Гърдев от Политическа партия на Такъв народ за 3-минутна реч с вашата основна визия и основни послания към младите хора. Заповядайте. Здравейте на всички. Здравейте отново. Казвам се Димитър Гърдев и съм международен секретар на партията Има такъв народ. Водач съм на листата на партията в Габрово и също съм част от листата на Има такъв народ за европейски парламент. Първо, аз съм изключително приятно изненадан. Залата е пълна, има даже правостоящи. Защото след 6 поредни избора, честно да ви кажа, мислих, че вашия интерес вече почти загуби. И затова съм изключително изненадан в много приятен аспект, за това, че вие се интересувате от платформите на всички партии. Имате желание активно да участвате в дебатите. Сигурен съм, че имате и въпроси. Пред мен младите хора винаги са били бъдеще. И за това в какво бъдеще ще живеем означава какви млади хора ще възпитаваме, какви възможности ще им предоставяме. И тъй като живеем в наистина изключително преломни времена, убеден съм, че за тези времена ще пише в учебницата по история. Сега всеки го е казвал, нали, че неговите времена са най-важните, че той вижда, че света е в огромна промяна. Аз ще ви кажа няколко неща. За тези няколко години, 10 години, 20, се случиха големи промени, основно в науката и в прогреса на хората. Интернет имаме реално достъпен до всеки един от около 20 години. Виждате как свързва умовете на хората, как всичко се промени. Вече имате възможност да работите дистанционно от другия край на света през тази мрежа. От друга страна, възможностите, които дават новите информационни технологии, промениха изцяло и труда и работната сила. Също така имаме огромен пробив в генетиката. Огромен пробив.
Също така има огромен пробив и в изкуствения интелект. Което означава, че средата на труда и перспективите пред младите хора и пред работещите рязко ще се промени, ще изчезват цели професии. От друга страна ще се появяват нови и за нас е изключително важно и като партия, като мое лично мнение, какви възможности ще ви предоставя. Цялата система на обучение трябва да бъде променена. И трябва да бъде променена, защото трябва да изгражда не толкова образователни програми, да научиш един урок или да смениш един курс и да го завършиш с някаква оценъчна система, колкото да ви дава възможност да имате умения. Защото никой не може да предвиди какви ще бъдат новите професии. Никой не може да предвиди какви образователни програми трябва да заложим в учебниците, които да бъдат адекватни на това, което, както споменах, изглежда така нереално, но то ще се случи и то ще се случи само след няколко години. Последни 30 секунди. И затова за нас е от изключителна важност ние да обърнем внимание на перспективите. И това, което се налага и наистина е удачно, това е long life learning, учене цял живот. Да дадем възможност всеки един да има допълнителни възможности да се самосъвършенства, да има възможности да намира новото си място в новите предизвикателства и в новите професии. И за това ще бъде изключително приятно изненадан на вашите въпроси. Благодаря. И аз благодаря за точността. Сега ще дам думата на госпожа Рада Лайкова от Политическа партия Възраждане, за да направи своето изказване. Здравейте, уважаеми гости, уважаеми домакини. Благодаря ви за възможността да се включа в този дебат и за това, че подкрепяте културата на дебата в нашето общество, защото младите хора търсят пътя напред, търсят истината, която, както ние знаем, се ражда в спора. Затова съм изключително щастлива да видя представители, които имат и друга политическа визия за развитието на нашата страна, за развитието на Европа, защото, както са казали древните гърци, в спора се ражда истината. Аз съм сигурна, че всеки един отговорен, национално отговорен българин иска най-доброто на първо място за нашата страна. Моето послание към младите хора в един свят, който се променя по-бързо, отколкото можем да си представим, и с развитието на технологиите и на геополитиката, е това на първо място да знаят кои са. Да знаем, че ние сме българи и че ние имаме история, култура, родители, родина. Да знаем, че ние сме родени като момиче или момче, мъж или жена, че нашият пол е биологичен и социален, който съвпада. Да знаем кои сме. Само така можем да оформим света около нас според нашата визия, според реалността, в която живеем. Само така можем да се развиваме с една силна наша собствена българска идентичност. И също да общуваме достойно, равноправно и на политическо ниво, и на междуличностно ниво с различни международни участници в било то в бизнеса или в политиката. Знаем, че сме свидетели на време на промяна. Знаем, че света на бъдещето няма да бъде определен по същият начин единствено и само от някогашния Запад. Знаем, че държави, които преди десетилетия бяха пионери в развитието на света като САЩ, вече нямат преобладаващо европейско наследство. Следователно, трябва да мислим за нашия европейски интерес. Трябва сами да оформим и съставим политика, която отговаря на специфичния ни европейски и национален интерес. Затова ви призовавам да бъдете критично мислещи, да търсите истината, да задавате въпроси и да гласувате отговорно и да се появите като участници в нашия политически живот по този начин. Благодаря. Сега давам думата на госпожа Деница Симеонова от Коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. Благодаря ви, здравейте, приятели! Аз нямам реч за днес, имам една история, с която искам да започна.
Когато бях на 16 години, 17 нещо такова в гимназията, спечелих конкурса на един член на Европейския парламент, на един евродепутат, който беше по една от темите, която ще разискваме днес, за климатичните промени. Имах възможност да отида в Брюксел, да посетя Европейския парламент и заедно с други младежи от цяла Европа да дебатираме и да обсъждаме това, което ни е важно в този момент, преди, смея да кажа, 15 години от сега съм на 32, за пръв път осъзнах колко е ценен европейския диалог. И затова ви благодаря не на шега, че сте част днес от този разговор, защото смея да кажа, че не говорим достатъчно често. Мили приятели, вярвам, че се съгласите, че нямаме нужда от туристи в Брюксел. Имаме нужда от едни хора, които познават механизмите на Европейския съюз и знаят как да ги използват в полза на България, така че всички в Европа, и българи, и останалите европейци, да живеем по-добре. И защо си мисля, че аз мога да съм един от тези хора? Но това е защото последните 2 години и половина съм посветила от една страна на работата си по европейските политики в българския парламент, където бях последователно председател и заместник-председател на Комисията по въпросите на Европейския съюз. От друга страна, защото работя постоянно с младите хора и вярвам, че бъдещето на Европа го решавате вие. И колкото е важна нашата роля днес тук, на всички говорители, на всички, които сме решили, че е достатъчно важен младежкия диалог, за да сме тук, и смятам, че това, че някои партии ги няма, е изключително показателно за тяхното отношение към младежите. Вашата роля е още по-голяма от нас, от нашата в този диалог. Моите приоритети са няколко. В Европейския парламент ще се боря за това Европа да е по-близо до нас, а именно да докараме европейските възможности тук в България за нашите предприемачи, за малките и средните предприятия, защото вярвам, че има още много възможности, които българския бизнес и младите предприемачи не са се възползвали. Аз самата съм социален предприемач, създадох платформа, която се бори с разхищаването на храна. И самата аз съм се запознала и видяла колко възможности ми дава Европа, за да развивам такъв проект. На второ място, работа с младите хора не спорадично. Вярвам, че този диалог между нас трябва да е в целите 5 години. Защото ако сега ви помоля да вдигнем ръце, да видим колко имена на евродепутати ще можем да изборим заедно, вярвам, че няма да са много. Защото трябва постоянно да работим едни с други. В Европарламента моят екип ще е изцяло от млади хора, които искам да развивам като следващите младежки лидери. Ще се боря за повишаване на бюджетите на програмите Еразъм и на Хоризонт Европа. Не на последно място, за политиките ни в сферата на кръговата икономика ще дебатираме след малко, така че да живеем в по-добро качество на живота ни по-успешно. Благодаря ви. Благодаря много. И сега давам думата на господин Каракочев от политическа партия БСП за България. Заповядайте. Здравейте, благодаря за поканата. На първо място много се радвам, че има млади хора, защото много хора си мислят, че Европейския парламент е някъде там далече, тях не ги засяга. Както се казва в една поговорка, по-високо цар да леко, така че това не е така. В смисъл, че всяка една европейска политика, която се приеме в Европейския парламент, по някакъв начин тя се отразява и на нашия живот тук. От това дали ще се сменим валутата, примерно, дали ще минаваме без граничен контрол през границите, до това, примерно, какви препарати трябва да използваме в селското стопанство, така че е много важно какво се приема там. За това е много важно какви хора ще изпратим там. Част от приоритетите, които нашата партия залага, е това, че гласа на отделната държава трябва да бъде чут. И то още по-силно чут. Сега знаете, че напоследък се прокрадва и тезата, че държавите не трябва да имат вето за част от решенията, което според мен не е правилно. Така че ние ще се борим за борба с безработицата, примерно за европейска стратегия за здравеопазването, защото е важно това, което получиш примерно в Берлин като здравеопазване, това да получиш и тук, нали, в София, примерно в Габрово, в Велико Търново.
Също така една от, може би, екстравагантните идеи, които предлагаме е създаване на агенция по изкуствения интелект, която да бъде именно базирана тук в София. Тоест не тук, но в София, в България. И младите хора са много важен част от този процес. Продължаване на Европейската младежка декларация, знаете, и пълна младежка заетост. Това е един от приоритетите към младите хора. Разширяване на програмата Erasmus+, примерно, за да може да обхване още повече млади хора. Достъпно образование, качествено и безплатно за всички млади хора. И в тази връзка ние предлагаме и финансов инструмент за безплатно студентско кредитиране, което е важно наистина. Няма да забравим и насърчаване на младежкото предприемачество, защото аз като предприемач в сферата на счетоводството ми е важно да се развивам тук в страната и да имам достъп до още повече европейски програми и младите хора да могат да се възползват от тях. И 30 секунди само ще завърша с това. Ще ви дам една история, ще почна като с нея преди много време започнахме, стартирахме от едни младежки организации, младежки парламенти и вижте, тя е депутат, сега всички сме кандидати за Европейския парламент, така че е важно наистина да участвате в такива младежки организации и успех ви желая на всички. Благодаря много на господин Кочев и на всички останали участници за това, че бяха конкретни и наистина успяха, макар краткото време, да отправят конкретни послания към нашата аудитория. Сега се надявам да продължим същия дух и фокусирайки се върху двете теми, които малко по-рано днес ви очертах. Към следващия етап на дебата, именно обсъждането им, като първоначално ще се фокусираме върху първата тема – екологичните политики на Европейския съюз или как зелената сделка ще се отрази на живота на младите хора. Отново ще има всеки от участниците по 3 минути за своето изложение и отново по същия начин ще бъде редът на даване на думата. Господин Гърдев, заповядайте, думата е ваша. Да, благодаря. Много важна тема. А и както госпожа Смелова каза, наистина трябва да знаем какви хора и защо изобщо сме се кандидатирали. И дали тези неща, за които сега ще се говорим, ги познаваме. И аз имам биография. Аз съм бил професионален дипломат. Бил съм сътрудник на евродепутат. Бил съм председател на Комисията по външна политика на парламента. Бил съм ръководител на делегацията в Съвета на Европа. Познавам ги нещата и от България, и от чужбина, и от там, и от международната организация. За тази тема, за която говорим, за справедливия зелен преход, искам да ви кажа, че целите и изобщо конструкцията и идеята е много добра. Да живеем в по-зелена Европа. Само че начинът, по който сега в момента се провежда, специално за България, е абсолютно погрешен. Защото за България преходът не е справедлив. А и не е преход, той е само зелен. И защо и конкретно ние ще се противопоставим на досегашните неизползвани моменти, грешни политики, приложени към нашата страна. Много ясно и точно. Когато зелената икономика се сблъска и с реалната икономика и направи реалната икономика неефективно, означава, че нещо е сгрешено. Второ, когато вашите стратегически конкуренти, Китай, Съединените щати, Турция, изобщо не подкрепят и не копират вашите зелени политики, а напротив бягат там като дявол в тъмня, значи нещо е сгрешено. А конкретно за България, ние, моята партия, аз лично в качеството си, мога да ви кажа какво не е добре за нас. Не е добре, че България трябва, принудена от обстоятелствата, да затвори своите енергийни централи в Маришкия басейн след 5 години. А добре за Полша, ще се ги затвори след 25. Ето за това ще се борим. Да има перспектива. Тези хора, които в момента учат енергетика, тези хора, които са в инженерните специалности, да имат наистина някакъв плавен преход. Защото не е нормално. По същия начин, когато говорим за тази зелена сделка,
В началото бяха поставени едни цели, които бяха 25% от икономиката и изобщо дали да бъде зелено. Чудесно, прекрасно. Преходът е плавен. И в един момент какво виждаме? Виждаме идеология, защото дойде Урсула фон дер Лайен и каза не, 55 на 40. И от тук се получи нещо страшно. Получи се така, че енергията в Европа е изключително скъпа, а оттам всичкото, цялото и бъдеще е скъпо. Защото всяко на производство е енергоемко. И колкото по-евтина на енергията, толкова си по-конкурентоспособна. Ние ще се стремим България да бъде конкурентоспособна страна. Преходът да бъде полезен за нас, не унищожителен. Вие да имате бъдеще и да имате бъдеще в Европа. Аз съм категорично убеден европеец. Тази Европа обаче трябва да бъде променена и трябва да бъде в услуга на вас. Благодаря. Благодаря и аз, господин Гърдев. Ще дам думата сега на госпожа Лайкова за нейното изложение. Може да благодаря. Благодаря. Ще кажа първо няколко думи за мен, за да изложа позицията, от която прави моя анализ. Аз работя в германския парламент, в Комисията по европейски въпроси, като моята специалност се основава на европейското право и икономика. Аз съм една от многото българи, които напуснаха родината си, изучиха се в чужбина, придобиха опит. И конкретно в моя случай и в Европейския парламент, и в опита ми в Германския парламент виждам как една недомислена европейска политика влияе и на най-силната икономическа държава в Европа. Германската енергийна политика е определена като най-глупавата на света. Защо? Защото тя се отказва от въглищните си централи и от атомните си централи. И тя е определена като най-глупавата не от Российска газета, а от Wall Street Journal. Така че, мисля, че ние българите имаме една много по-различна социална и икономическа реалност. И запътвайки се по един маршрут, който деиндустриализира Европа, който променя начина ни на живот, но не към по-добро, защото целите на зелената сделка са социално-екологична трансформация. Но тази трансформация трябва да бъде съобразена с нашата страна, с нашия интерес, с това какво се случва в България, с работните ни места. Не знам дали е известно, но колите и начина ни на предвижване също е засегнат от тези политики. След 2035 година няма да може да си закупим нов автомобил на дизел или на бензин. Мисля, че в България всички от нас ценим нашата лична свобода, лична мобилност, особено младите хора, имат книжки, обичат да карат коли, трябва да са наясно, че този избор, дали да караме електрически автомобил или дизелов, в случая директно ни отнема от едни неизбирани от никого от брюкселски бюрократи. Политиката за климата става доминираща върху всяка една от сферите ни на живота, без някой да ни е попитал. Начина ни на хранене, начина ни на придвижване. Енергията е по-значима и от парите, защото без енергия ние не можем да създаваме добавена стойност, нови технологии, нови компании. По какъв начин нашата икономика, отказвайки се от въглищните централи, разчитайки единствено на ВЕИ, е възможна да бъде конкурентна с най-силните в Европа или със света? Аз смятам, че зелената сделка трябва да бъде изцяло предоговорена за България, за да може младите хора да нямат единствената перспектива терминал 2 и за да може да знаят, че имат увереност, че страната им има какво да предложи и те могат да се развиват и в България. Благодаря ви много. Давам думата на госпожа Симеонова за изказване. Благодаря ви. Не мога да започна с един въпрос към вас. Дали някой има стари електроуреди в мазето или някъде вкъщи, които хващат прах? Нещо не анализирате? Няма ако ръце, може да не се сещате. Хубаво, какво ще кажете, ако връщате ги в магазина, ви връщат пари обратно, с тези пари може да си купите нови. Или като има законопроекти, които както в Франция ви подпомагат да преизползвате отново мебели, да ходите на ремонт по-често, да не закупувате толкова много стоки, които в крайна сметка не използвате и по този начин по един начин да подпомагате всъщност местното производство, европейското, българското.
Ами всъщност това също е част от зелената сделка. Не може да се слага под общ знаменател един набор от политики, които всъщност целят точно това, да живеем по-икономически съобразно и да не вредим чак толкова много на околната среда. Защото вярвам, всеки един от вас ще се съгласихме се, че ще говорим градивно и с данни, колко средства от брутния вътрешен продукт на всяка една от държавите отиват именно за да се лекуват болни хора, които страдат от астматични и други заболявания, свързани именно с замърсения въздух, с замърсени води. Така че аз това, срещу което се противопоставям и, както ви казах, в качеството си на социален предприемач съм работила и от страната на бизнеса за това да направим един по-социално отговорен бизнес, който да е тук в България, в моя случай срещу разхищаването на храна, което може би не знаете, но хранителните отпадъци са сред 5 най-големи замърсители в света. Така че именно ние като млади хора вярвам, че трябва да мислим за бъдещето, защото темата не я поставят политиците, темата не ни е дадена от Брюксел. Темата за зелената сделка и въобще за климатичните промени е тук, защото днес си облякохме якетата и май месец и трябваше да си обуя и бутуш сигурно, а през февруари ходим по тениска. Климатичните промени са факти. Да, знам, че има едни колеги политици, не само в България, сигурно и в Европа, които е по-лесно по време на избори да кажем, абе да, тази тема не съществува, изберете ни, нали, пък после ще го мислим. Да, но това направи и господин Бойко Борисов, който подписа ангажиментите, замълча си преди известно време и си мислеше, че темата ще изчезне. Но темата е тук и трябва да се обяснява на хората. Никой не ни насилва нищо да затваряме. Просто тока, който произвеждат централите, вече е много скъп и дори в момента България се налага да внася електричество отвън. Всеки от вас може да си види в сметките, да си направи тази проверка, микса, 0 лева 0 стотинки е тока от възобновяеми източници. Какво значи възобновяем източник? Значи, че може да създавате много енергия и не един източник, който ще бъде изчерпан. Само финално изречение бих искала да кажа. Точно за това, че сме млади, имаме достъп до технологиите, казаха колегите, нека да се възползваме и да се... Благодаря много. Благодаря. Както и в началото казах, ще имате възможност, ако не успеете нещо да кажете на младите хора, да се поговорите с тях и в неформалното време, така че ще се придържаме към времето. Заповядайте, господин Каракълцев. Зелената сделка. Страхотна идея, според мен, лошо изпълнение, специално за нашата страна. Зелената сделка и Европейския съюз се поставя една много, според мен, амбициозна тема, цел по-скоро, до 2050, ще ви го цитирам точно, да станем първият неутрален по отношение на климата континент. Което на теория звучи много яко, много готино, нали? Трябва да го направим, младите хора са еко, трябва да стане. Да, обаче реалностите в нашата страна са съвсем други. Ние първо трябва да се борим примерно с енергийната бедност. Знаете, че скоро, след 2 месеца, предстои ново вдигане на цените на електроенергията. Да, факт е, че централите в момента са изключително, тока е изключително скъп, но за сметка на това ние какво правим? Едно нищо. Ядрената електроенергия е най-ефтината електроенергия. Ние не правим нищо по тази тема. Съседни на нас страни строят електроцентрали. Даже в Европейския съюз строят електроцентрали. Във Франция последната електроцентрала, мисля, че я изплатиха точно за 1 година. Това са важни неща. Също така, на мен много ми харесва да карам електромобил, не мога, защото за мен е прекалено скъп и както е скъп и за голяма част от населението. Хубаво е, но трябва да се замислим и еко ли е да караш електроавтомобил. Да, еко е наистина, но производството на батериите, те еко ли са ли еко, знаете, има доста спорове за това. Отскоро има и спорове дали ветрогенераторните перки са достатъчно добър заместител на въглищата. Но ето един пример с конкретна
така цел, която може да направим. Примерно, защото рано или късно ние ще си затворим тези въглишни централи, мините. Какво може да направим? На тяхно място, примерно, може да направим едни икономически зони, които, примерно, да са освободени от данък за известен период от време. Така, по този начин, ние ще направим този зелен преход, който, нали, да не оставяме младите хора и хората изобщо да ги оставяме без така че, и завършвам с това, че наистина е хубаво да си еко, много е готино. Знам, че това е бъдещето, аз също подкрепям да си еко, но трябва да се преразгледа зелената сделка специално за нашата страна, защото тя не работи. Благодаря много на всички за изложените тези. Виждате, скъпа аудитория, че има различни гледни точки, противоположни тези. Така че се надявам това да побуди у вас много въпроси, които в последствие ще имате възможността да зададете, всъщност, за да стане по-ясно и за вас. Една такава по-сложна тема, тъй като зелената сделка не е нещо просто и така. Се надявам да потърсите с вашите въпроси и допълнителна информация от нашите участници. Преминаваме нататък към втората тема, която може би е малко по-позната за младите хора и така повече запалва техния пламък, въпреки че и екотемите са доста тренди, ако мога да се изразя, сред младите хора. Но на темата рестрикции на социалните мрежи и трябва ли да бъде забранен TikTok в рамките на Европейския съюз. Отново давам думата на господин Гърдев, който в рамките на 3 минути да изложи своята теза. Заповядайте. Аз съм за конкуренция. За никакви забрани, обикновено някой ползва забрани, когато не може да спре. Трябва обаче тези социални платформи да отговарят на някакво си искане. Да не бъдат платформи за екстремизъм и тероризъм. Да е ясен код. Да няма възможност престъпността да си върши престъпните дела през тях. Същевременно обаче, когато става дума за новите технологии, защо тук само TikTok, при мен има няколко въпроса, които така много сериозно вълнуват, предполагам и вас. Тези технологии, които са, вече не са онези, които примерно бяха преди 5 години. Съвременните технологии, алгоритмите в изкуствения интелект могат да ви ограничат цял кластър информация. Просто да не ги виждате. Да напишете в Google и да няма нито дума за това. Да ви преформатират мисленето. Да ви създадат света по-малък, отколкото той е действителност. Социалната мрежа доведаха до това, че хората чисто и просто изгубиха не само контакт с останалите в реалния свят, те изгубиха представа за света, защото се затварят в тези групи, мислят и говорят по един и същи начин и никой по никакъв начин не чува другите. Много сериозни въпроси, защото отново изкуственият интелект дава огромни възможности. Имате предвид, че само след около 1-2 години, защото тази платформа в момента скоростно се развива, цели специалности, цели професии ще имат непреодолимо преимущество пред останалите. Ако си изключен от изкуствения интелект, какво остава социологията? Не искам да ги давам като пример, но те ще преформатират изобщо цялата хората какво работят. И от тук нататък моят въпрос е следния. Ако има контрол върху тях, а те национални ли са? Те са интернационални, те са транснационални. Европа трябва ли да допусне такова нещо, да се управлява от някъде, което в край на краищата не подлежи на контрол. Говорим за TikTok, но TikTok е толкова. И за това основната ми цел в Европейския парламент ще бъде предложение за регулация, както имаме GDPR, и го има само в Европа. В щатите няма нищо такова, в Китай чисто и просто въобще не се сънували за подобна защита за потребителя и на личните данни регулация. И за това наистина въпросите са изключително сериозни, много ме вълнуват. Имаме конкретни предложения. Ще се радваме и на вашите предложения също. Благодаря. И аз благодаря. Може да дадете на госпожа Ванкова. Благодаря. Заповядайте. Благодаря. Винаги, когато дойде думата забрана, мисля, че младите хора им светва една лампичка и се питат защо. Какво толкова има
има в този TikTok, че трябва да ни го забраняват? Дали не може да имаме лична отговорност и сами да решим дали едно съдържание искаме да го видим или не? Много добре знаем, че и Facebook, и Instagram, и други мрежи по време на криза като коронакризата бяха ограничавани. Много неща не можеше да ги видим, имаше ги само в TikTok. Но искам да подчертая, че е похвално, че заради една такава платформа като TikTok, младите хора са активни, политиците са принудени да ги слушат. Защото не мисля, че всеки един подрастващ младеж, дори и студент, си пуска 20 часа емисия новини или лайвстрим на Народното събрание. Ние сме консервативни и ценим нашето културно-историческо наследство, но ценим технологиите и това, което ни дават като възможност за бъдещето. Така че едни такива забрани и ограничения от наша гледна точка са абсолютно нецелесъобразни, защото най-малкото виждам критично настроени хора, които се интересуват от различни гледни точки. Нашият председател, доктор Костадинов, има 14 000 последователи в TikTok. Мисля, че в сравнение с други партии, председателя на Продължаваме промяната, мисля, че има 14 пъти по-малко. Това не е очудващо, защото десните партии винаги казват неща, които естаблишмента ще скрие от нас, ще иска да ни цензурира, да ни махне, да го нямаме в Европа. Така че нашата позиция е ясна. Такива забрани принадлежат на една друга епоха. Ние гледаме напред с визия за бъдещето, където желаем да водим един диалог на нива с хора, които също може да нямаме същото мнение. Но това да заглушиш една позиция, тя да не може да се види, защото е прекалено опасна, защото някой може да се припознае с нея, е тоталитарен метод, който не отговаря на демократичните ценности на Европейския съюз и на бъдещето, което ние си представяме за нашата държава. Последните 30 секунди. Мислете критично и оценявайте спрямо собствените си опити и възприятия, когато ви се налага, когато ви се казва, че нещо трябва да бъде забранено, било то и от европейско ниво, било то и от вашия професор, учител. Винаги поставяйте авторитетите под въпрос и изграждайте себе си. Благодаря ви много. Сега давам думата на госпожа Канелова. Заповядайте. Ще изходя от опита си на индустриален инженер, защото все пак съм учила доста неща, свързани с технологиите. И това, което искам да ви кажа също като потребител на социалните медии, е, че трябва да търсим прозрачност на как работят реално техните алгоритми, техните механизми. Защото смятам, че всяка нормална партия и въобще всеки политик ще каже, разбира се, ние сме за свободата на словото и за всякакви платформи и начини на изразяване, разбира се. Това, което за мен е важно и което винаги търся, когато аз потребявам какъвто и да било продукт или услуга онлайн, е да видя кой ми ползва данните, по какъв начин, какво разрешавам аз. Примерно, супер много се скефих, че Инстаграм в момента е забранил политическите постове и само ако отидете на специално място във вашия профил да ги разрешите, тогава ще виждате политически съдържание в рамките на тази кампания. Тоест, вие съвсем целенасочено ще кажете, да, искам да следвам какво се случва или не искам. Или, знаете, GDPR, когато беше въведен, отново имаше, смея да кажа, доста притеснения, основно от страната на бизнеса. Аз в този момент бях изпълнителен директор на Асоциация на българските лидери и предприемачи. Мога да ви кажа, че малките и средни предприятия бяха много притеснени от факта, че трябва да обясняват къде съхраняват данните на хората, как, то няма ли да е много сложно, но в дългосрочен план смятам, че много от нас се чувстват много по-спокойни от това, че знаем, че някой не може да ни използва данните, за да си изтегли кредит или да си направи някаква схема, свързана с нашата лична информация. Така че тук, според мен, посоката цялостно за Европейския съюз е да търси не толкова регулации, а възможност за публичност на информацията на всякакъв вид платформи. Същото и с изкуствения интелект.
интелект. Нали? Супер иновативно, супер важно да го развиваме. Именно от Европа да се появяват тези иновации. Имаме потенциала, имаме те хората, имаме учените. Въпросът е следния. Нали, ако се правят манипулации на гласа на хората или така наречените дипфейкове, виждате вече социалните медии има едно цъкче да кажеш, нали, това съдържание използва дипфейк технологии. Тоест, това, което трябва ти да си информиран, а не защото все пак това е продукт на Китай. Не знам дали се информирате какво се случва в Китай. Аз имам приятели, които често пътуват и ми разказват, ами там буквално вие сте един обект, който бива следен, къде ходи, какво прави. Имате буквално едно досие технологично и вие сте, как да кажа, един субект на тази държава, който може да бъде проследим. Сега аз искам да знам дали тази платформа създадена от Китай, какво прави с дейтата за моето местонахождение, за моите браузвани видеа и така нататък. Това според мен е баланса, който трябва да търсим и всичко друго е дезинформация. Благодаря много. Заповядайте. Мерси. Трябва ли да се забрани TikTok в Европейския съюз? Краткият отговор ми е не трябва. По-дългия отговор може би трябва така малко повече да разсъждаваме върху това. Първо, трябва да се изгради, тук говорим за критично мислене, наистина трябва да се изгради едно критично мислене от страна на първо на младите хора, след това на всички хора. И това нещо става чрез образование. Първо в образованието там трябва да те научат как да мислиш критично, коя информация е вярна, коя информация е фалшива. Отделно, къде отива свободата на словото? Важно е за всеки човек, според мен, да информира и да бъде информиран. Но това трябва да става правилно. И това става чрез критичното мислене, естествено. Тук се говорихме TikTok, нали, пак отново и за рестрикциите в TikTok. Вие, предполагам, знаете какво се случва в момента в САЩ. Искат да забранят TikTok, ама пък не искат, ама искат. Единственото, което искат сенаторите, това, което искате, собствеността да се промени, да не е китайска, ами да е чужда, нали, ако може да е американска. Нали, значи нямаме проблем с самия TikTok, ами имаме проблем с това, кой го държи. Преди няколко месеца, предполагам, сте гледали предната атака срещу TikTok, нали? Там, когато казваха дали през интернет могат да ти влизат в микровълновата печка и да ти пуснат нещо, нали? Това показва, че хората не разбират как работят социалните мрежи. Ако пък има прекалено големи рестрикции в социалните мрежи, ще се превърнем като в Оруел 1984 и общо взето правителствата ще станат диктатори на това какви новини да се пускат, какво да виждаш ти, как да го виждаш. Според мен това е грешно и оттам идват и фалшивите новини, дипфейка, който е това е изключителен проблем, нали, за фалшивите новини. Изкуственият интелект дали трябва да има рестрикции, по-скоро трябва да има правила. Ясни правила, и тук е място на Европейския парламент той да постави тези правила и да е ясно, че изкуственият интелект не може да замени човека. Аз имам приятели, които работят в големи IT компании и те ми казват, на нас не е по-евтино да вземем програма за изкуствения интелект, отколкото да наемем примерно 10 IT-та с много висока заплата. И завършвам с това, че трябва да има правила наистина за изкуствения интелект, защото ако няма правила, сега може би ще стигнем до Терминатор 2 дена на страшния съд и машините да ни вземат, така че трябва да има правила. Благодаря много. И по тази тема, наистина съдържателни тези и информация за вас. Виждате, по някои от темите противоречията са по-големи, при други сякаш има допирни точки между различните политически партии и коалиции. Това също е интересно да го наблюдаваме като млади хора. Ще се радвам отново, подсещам, че ще имате възможност да задавате въпроси след малко, така че мислете какви биха били те. Сега, преди да преминем към тази част, в която вие ще задавате въпроси, към една, може би, най-интересните части на
днешния дебат възможността нашите участници да зададат въпрос на един от останалите участници в дебата. Отново по същия ред ще има възможността всеки да зададе в рамките на 30 секунди един въпрос към някой от останалите опоненти в дебата. И давам думата на господин Гърдев за въпрос към колегите си. Аз на всеки мога да задавам или само... Може да изберете един човек, към когото да зададете въпрос. Един от останалите. Аз имам по всички. Добре, значи другите ще имате право да зададете към всички. Много се радвам, че наистина дебатите са на такова високо ниво. И наистина се казаха много неща. Аз имам един въпрос. Така се случи, че представителя на Възраждане е през мен. Защото в програмата на партията има нещо, което ми направи впечатление, а именно предоговарянето на договор с Европейския съюз. Много силно се надяваме, че това е по-скоро нещо, което е за изборите и което подлежи на доста сериозна промяна, защото когато говорим за младите хора, мен сигурно ме съмнява, че те ще искат да загубят тази възможност. Извинявайте, че го прекъсвам. Ще може да преминете към въпроса, защото има 30 секунди, в които може да дава Европа да се ползват от най-качествените университети в света. Европейското образование все още е изключително запазена марка. И наистина много се радвам, че имате възможност това да го направите. И за мен, може би в това се състои моят въпрос. Нали не смятате? Около една минута. Много ви благодаря за този въпрос, защото аз съм част от екипа, който пише тази програма и който живее и вярва с политиките, които партия Възраждане представя. Аз съм председател на структурата на Възраждане в Берлин и живея от 15 години в Великобритания и в Германия. Аз съм работила в Европейския парламент, била съм на програма Еразъм и съм последният човек, който ще иска да затвори вратата на младите хора към тяхното бъдеще, което трябва да бъде и международно. Но Европейския съюз в формата, в който го виждаме днес, не работи за интереса на България и за бъдещето на тези млади хора. Европейския съюз в този формат трябва да бъде променен и ние ще работим така, че България да не продължава да бъде най-бедната държава членка след 17 години членство в един съюз. Трябва да погледнем нашия държавен интерес и нашите ползи, които може да извлечем от едно такова сътрудничество. Никой няма намерение да затваря вратата на младите хора към тяхното бъдеще. Благодаря ви много. И за уточнение, този въпрос беше само към госпожа Лайкова, така? Или към всички? Защо? Право на един сам. Да, окей, добре, защото в началото разбрах, че ще го зададете към всички. Въпреки рамката. Добре. За съжаление, само по един въпрос имате възможност. Госпожо Майкова, сега е ваша ред. Един въпрос в рамките на 30 секунди към един от останалите участници в дебата. Моят въпрос е към госпожа Симеонова и то е свързан с зелената сделка. Виждам, че вие сте компетентна като член на българския парламент и искам да ви попитам дали смятате, че социално-екологичната трансформация, която цели да декарбонизира Европейския съюз, дали нашата страна България, ако тя сведе своите въглеродни емисии до нула, знаем, че това ще има промяна на световния климат точно с 0%. Трябва да бъде взета в жертва на едни такива недомислени европейски политики. Мисля, че не трябва да бъдат взимани в жертва децата, които израстват в районите, където има сериозно замърсяване и с новите технологии, които ни позволяват в момента да създаваме енергия по нов начин. Мисля, че всяко детенце болно от астма в такива райони можем да си го спестим. За разлика от вас, аз учих в чужбина, но се върнах, за да развивам бъдещето си именно в България. И съм била и в Кюстендил, и в много други подобни райони. Виждам,
че дори за хората там инвестициите, които ще се случат в бъдеще, за да не само да запазят работните си места, за да имат по-достойни условия на труд и дори по-високи възнаграждения, е много по-добре за хората. Това, което аз мисля, че ще ни бъде и доста по-евтино, защото съгласиха се тук и други колеги, че в момента енергията именно от възобновяеми източници ни е по-изгодна. Така че това мисля, че ще помогне на България, за да имаме по-развита икономика, за да сме по-здрави и за да живеем в една хубава природа, защото не знам дали има човек тук в залата, който не обича природата на България. Мисля, че това е едно от основните ни богатства и ние трябва да го съхраним по всякакъв начин възможен. Благодаря. Микрофонът така или иначе е във вас. Може да зададете вашия въпрос към един от останалите. То малко се получи женски дебат, ама нали няма много жени в политиката и аз ще задам към дамата, тъй като и на мен ми направи впечатление, че сте била основно в чужбина, това, което разбирам, там е вашия професионален път. Предполагам, вашата заплата е в евро. Да се чудех, вие превалутирате ли си в лева преди да си плащате тук в България или за да спестите транзакционни разходи си оперирате в евро? И всъщност, понеже вие посочихте малко по-рано нещата, така че трябва да поставяме под въпрос лидерите и когато виждаме, особено във вашата партия, как първо сте против ваксините, после хората се вакцинират, против еврото сте, пък живеете и си изкарвате заплатата в евро. Знам, вашите колеги идват с автомобили с чуждестранна регистрация, което е супер, нали, глобално е, може всеки да се придвижва както иска, да живее и да работи както иска, просто вие се обявявате против Шенген, доскоро бяхте и против Европейския съюз, ето тук колегата ви попита какво точно ще му променяте на Европейския съюз. Как ще обясни госпожата всъщност тези противоречия на партия Възраждане тук пред младите хора? Благодаря. Благодаря за този въпрос. Първо лично към мен, като българка, която живее в чужбина. Това е една изключително интересна тема, защото нашите сънародници в чужбина не обичат по-малко страната си от тези, които са останали тук. Защото след 90-та година България изгуби без война 2,5 милиона от населението си. Защото дори с членството ни в един съюз за 17 години, голяма част от тези хора не са се върнали. И нека да останем на плоскостта на фактите. Искам да кажа, че ние сме изключително за собствената свобода на избор, за свободата на избора на нашите граждани, да бъдат питани дали те желаят да приемат валутата евро в момента или не. И нашата инициатива за референдум, която беше издържана по абсолютно всички законови изисквания, беше отхвърлена в България и ние ще пренесем тази тема на европейско ниво, защото явно защитата на българския интерес ще дойде от Европа, не може да се случи с естаблишмента в България. Благодаря много за отговор и ще дам възможността на господин Караколцев да зададе въпрос в рамките на 30 секунди към един от останалите участници. Аз ще задам към господин Гърдев. Може да зададем, да питам за социалните мрежи. Трябва ли да има намеса в социалните мрежи, в собствеността на социалните мрежи от държавата, или те трябва да са абсолютно на пазарен принцип и съответно печалбите от тези големи мрежи, фирми, трябва ли да остават в Европейския съюз или да изтичат билото в офшорни зони или в данъчни райони и дали трябва да останат тук в Европейския съюз? Благодаря. Благодаря за въпрос. Наистина е много актуален, защото знаете, че има такова предложение на Европейския съюз да бъдат облагани тези огромни концерни. Именно с такъв данък даже ще реши. Защото те оперират на нашия пазар, ползват така и отстъпките и благата, в края на краищата. Наистина, както ви споменахте, нито един от тях се оказа, че не плаща данъци в Европа. От тази гледна точка, аз от това казвам, че наистина трябва да бъдат създадени регулации, за да може този пазар да има и естествено и социална функция към европейското общество, а и да се финансират такива програми, които да развиват умения на европейските млади хора, защото това е много важно. И за това
аз мисля, че Европа трябва да създаде необходимата среда, на първо време да започне да създава собствените си продукти. Защото какво се случи с високотехнологичните компании на Европа? Те бяха изкупени директно, Alcatel, Nokia. Изкупени от Съединените щати, защото те не искат да има друга операционна система. Госпожа Симеонова много се чудеше какъв е алгоритъм, какво става с TikTok. Аз искам да ви припомня какво разказва Нортън, какво става с всичките останали и мрежи и за какво говорим, за какъв контрол от една друга на Европа част. Благодаря ви. Много е голяма темата. Извинявайте, че ме изрочвате от време. Проблем, ще имате възможност, аз както казах и в началото, да останете и в кратък неформален формат с участниците, с аудиторията, където може да поговорите с тях и да споделите и да разгърнете още повече вашите идеи и тези. Сега обаче, тъй като нашата аудитория също е нетърпелива, давам възможност за въпроси от страна на публиката към нашите опоненти. Пак повтарям, предимство ще имат въпроси, които са зададени към всички кандидати, а не само към един конкретен. Да, ще дам думата. Има един въпрос там, един въпрос тук. Ще помоля колегите за съдействие с микрофона. Само да индикирате на колегата, не знам дали колегия. Да, благодаря, заповядайте. Само моля, бъдете кратък, в рамките на 30 секунди да зададете въпроса си. Казвам се Явор Божанов, имам удоволствието да съм народен представител от област Габрово. Понеже ми се налага да тръгна с удоволствие изгледах целият дебат, нямам въпроса, няколко дребни бележки за неща, които наистина не са верни. Краси, приятели сме с теб, но не е вярно, че България разчита на ВЕИ-та и изключва тецовете и оставяме в ВЕИ. Всъщност, България стои нови ядрени мощности в момента. Толкова централите остава студен резерв за периоди, когато нямаме друга енергия. Тоест, ние балансираме добре системата си, не е вярно, че залитаме в едната крайност, всичко друго го изключваме. Същото нещо, което искам да отбележа, и с това приключвам, няма да отнемам време, защото не е честно, аз съм действащ народен представител, не трябва да разгонявам този дебат. Референдума към колежката от партия Възраждане не беше издържан по всички законови правила, той е противоконституционен и затова има произнасяне категорично. Очарователно, че ще търсите защита в Европа, това е ваше право, но няма да намерите такава защита. Това е обективно. Благодаря много. Тук също имаше въпрос на първият ред, надявам се, да е въпрос и държите се към регламента. Благодаря. Това беше изказване, което не бих запитава колегата с без обратна връзка. Благодаря на народния представител, че е проявил интерес към това, което има да кажат кандидатите. И оценката дали нашите усилия ще имат успех на европейско ниво, с мое уважение към вас, не е във вашата сфера. И това тепърва предстои да бъде поставено. По отношение на правната издържаност, мисля, че това беше дезинформация, която вие споделихте и няма да продължавам, защото не е и отговор. Нашия референдум беше издържан по абсолютно всички условия, включително написан от специалисти по конституционно право и подкрепен от 604 000 българи. Благодаря. Ще дам думата на господина на първия ред, който искаше да зададе въпрос. Моят микрофон вече не работи, не знам дали може да съдейства. Останалите по-назад, чувате ли ме как извисил да си, успявате ли да добре, заповядайте с въпрос. Благодаря ви. Казвам се Людмил Мановски и имам въпрос относно природата, която наистина много обичам. Интересно ми е колко точно не само загрозява, замърсява природата и пречи на животните прекаленото използване не само на слънчевите панели, но и на вятърните мелници. Към всички кандидати ли е въпрос? Главно към госпожа Симеонова. Към госпожа Симеонова, добре. Много благодаря за въпроса. Нека да погледнем какво правят хората в Европейския съюз, ами слагат ги по покривите. Всъщност, само в България се случва това нещо, което не мога да разбера как се разрешава основно от местната власт, защото това много често е решение именно на общинските съвети. Конкретно в
моята област, от която пък аз съм народен представител, съм се борила именно против такива решения. Вижте, трябва да сме иновативни и трябва да, наистина, когато има добри решения, взети някъде другаде, да си ги взимаме за тук. Какво, ако всички обществени сгради наистина имат тези соларни панели? Има така наречените енергийни общности, даже ако не се лъжа, тук в Габрово именно се говори за такива енергийни общности, в които да може обществеността заедно да си купува такива соларни панели, така да се изграждат съвместно и след това енергията за всички да е по-евтина, те да бъдат на сгради, които са обществена собственост, обществена земя и така нататък. Така че, разбира се, трябва да се търси начин това реално да е екологично и да не само да не загрозява, да не замърсява, а и да бъде направено умно. За поколенията преди нас не можем да съдим, но за поколението, което сме ние, което идва, ние трябва да правим нещата по-добре. Благодаря. Отново въпроси. Тук виждам един отпред момчето беше преди. Добре, окей, ти виждаш по-добре. Първо казвам се Даниел Преслав Георгиев, ученик от професионална техническа гимназия тук в Габрово. Първо искам да кажа, много съм благодарен, че аз мога да присъствам и също съм благодарен, че вие също присъствате, отделили сте от вашето време и наистина уважавам това, което правите, защото аз лично много наскоро започнах да се интересувам от политика и наистина мога да кажа, това не е лесно нещо. Изобщо. Моят въпрос е към всеки от вас и по-точно е за изкуственият интелект. Искам да попитам точно, изкуственият интелект във въвеждането му в една държава променя ли своят модел, т.е. той променя ли отговорите си, има ли някаква промяна в примерно неговата система и също ако има, каква е точно тя? Благодаря. Добре, въпросът беше към всички, така че ще дам думата поред, както сега го спазвахме. Заповядайте, господин Дудов, вие сте първи с отговорите. Да, само че Христо, може ли нещо да започва, този факт не работи? Така, да, работи. Този си е ключов. Много хубав въпрос, защото всъщност в отговора ще видите и моето опасение, което до сега споделих с вас, за да бъда конкретен. Всъщност въпросът се постави, когато при предишните избори в Съединените щати една компания беше обвинена, че е използвала изкуствен интелект, аз казах аналитика, за предизборна агитация през социалната мрежа, чрез така наречените ботове, автоматизирани алгоритми за формиране общественото мнение. Това минава през Google, не сме в ефир, може да се говори за фирмите и Цукърбърг беше разпитване в Конгреса и в парламента на Съединените щати, в парламента на Великобритания, ние в Европейския парламент и я направим. Аз тогава, когато следих някои изказвания в парламента, си дадох, добре са, извиняйте, но поне да се завърши тезата. Добре, по една минута имате, аз съм длъжна да предупредя. Имаме, да. И се обясних за какво става дума, защото той каза, че всъщност се прави една интернет сянка на човешкия мозък. На всички решения, моментално в Япония, в Индия, в Европа, Африка, в Америка. Това няма връзка с държавата. Това е частен проект, който наистина прави снимка на всичките решения моментално. И всеки един, който даде някакъв отговор, където няма самия изкуствен интелект за момента отговор, той го търси, ако намери решение, веднага го копира. И затова моят ангажимент е да бъде поставен въпросът за използването му в Европа под някаква форма на регулация. Благодаря. Благодаря ви и към госпожа Лакова. Както вече казах, света се променя, нашите млади хора са изключително кратки с времето, затова задават такива въпроси. И ще позволя да развия изкуствения интелект, какво ни предлага, със сигурност нови възможности, но и опасности. Трябва да погледнем върху неща, които ще променят дори начинът, по който изглеждаме в бъдеще. Биоинженерство, генно инженерство, промяна на човешката същност, промяна на човешката душа, промяна на това, което знаем, че ние сме. И да си зададем въпроса от коя страна искаме да застанем. Доколко
това е адекватно на нашите нужди в момента, на бъдещето, което може да имаме, на това, което може да развием тук в България и в Европа. А дали програмата изкуствен интелект в една или друга държава е различна, ако няма изкривяване на пазара, всяка една програма или услуга трябва да бъде достъпна и трябва да бъде предоставена и на европейския потребител, референция към нашия любим TikTok. Благодаря ви. Деница. Мерси за въпроса. Той потвърждава една моя теория, че всъщност има нужда от много обяснение на това какво представлява така наречения акт за изкуствения интелект или AI акт, който беше прият, всъщност как той ще повлияе на българските технологични бизнеси. И с това сме се взели с различни асоциации да направим след изборите, когато е възможно с НПО-та да си колаборираме отново по редица важни теми, да направим обучение и да обясним на хората сега. Доста е сложна темата, но нека ви кажа така, ChatGPT, например, вече го има на български език. Когато си чатите с него, вие го захранвате с информация. И до някаква степен, да, разбира се, може да варират тези технологии, защото всъщност те се базират на информацията, която им бива вкарана в алгоритмите. И за това, връщайки се по-рано, аз не се чудех как работи алгоритъм, аз искам да знам как работи всеки алгоритъм, за да мога да си преценя по какъв начин манипулира евентуално данните, които се вкарват в него. Има един много готин институт в България, Insight се казва, който работи именно по темите за изкуствения интелект. Привлича тук европейски учени от наистина голяма висота и именно на тях разчитам заедно да направим едни такива срещи, именно и с млади хора и с технологични компании, където те да ни разяснят как можем ние всъщност, вкарвайки данни в този алгоритъм, по някакъв начин да го учим и на какво можем да го научим и какво може да излезе накрая. Благодаря много. Аз те гледам много бързо да го говоря, значи дали се променя това, говорите, нямам никаква представа. Най-вероятно, ако системата е затворена, то точно това тя ще се захранва от вашите отговори. Аз съм използвал ChatGPT само в страната, тук в България, така че това, което се вижда в ChatGPT, тя е отворена с тема, особено ако си платиш $20 и може да ползваш всички функции, които той ти дава. Сега той не може да изкривява, говори на конкретни въпроси, нали, защото знаем, че небето е синьо, морето е синьо, нали, няма как. Дали има таргетиране? Най-вероятно има. Това го виждам да ми е в TikTok, в Facebook и в Instagram. Има таргетиране. В Германия, примерно, ще ми излизат вушчета, примерно клипчета, тук, нали, няма да ми излизат. Така че най-вероятно има таргетиране, но колкото е по-отворена с темата, толкова по-добри и по-качествени отговори ще получим. Благодаря. Имаме време за още един или два въпроса, така че възползвайте се. Един и след това ще индикирате отново. Да, разбрахме. Заповядайте, 30 секунди за въпрос. Здравейте, казвам се Никола Нечев от Националната природно-математическа гимназия. В последните 2 дни имах честта да участвам в програмата на Националния младежки форум, в която се засегна именно правото на българския гражданин на глас и членството на България в ЕС и устройството на Европейския съюз. Както по-рано се чу, в една от програмите на партиите става дума за предоговаряне на членството на България в ЕС. Веднага с това, като спомена, сетих именно за мотото на ЕС. Единство в многообразието. България е абсолютно равен член на организацията, както всички останали държави. Какво според вас, госпожо Лайкова, трябва да бъде предоговорено с Европейския съюз? За въпроса Лайкова и след това ще дадем за последен въпрос. Що да кажем? Благодаря за въпроса. България на хартия равен член, само че условията, говорим за предоговаряне на условия за нашето членство в този съюз. Всеки съюз сам по себе си не е нито добър, нито лош. Зависи какво ние можем да предоговорим и да имаме като ползи от него.
Имаме редица държави, които имат собствени така наречени opt-out, които са договорили. Било то за валутата, било то за граници, било то за национални политики. Ние искаме да спрем да бъдем обсъждани като най-бедните европейци. Това ми е обидно като българка. И ще работим за максимална полза на нашата страна в тази общност, в която тя е член. Защото това е създадено като общност на мира, като общност за културно и икономическо сътрудничество, а най-вероятно следите последните инициативи, които са все повече оръжия за мир. Как може да доставим оръжие и да получим мир? Как може да подкрепяме такава политика в нашата страна, която е на няколко стотин километра от тази братоубийствена война? Това е модерният Европейски съюз, но ние не сме единствените, които забелязваме тази тенденция. Имаме нужда от европейско сътрудничество, от европейска плоскост, със сигурност. Но тя не може да бъде общност на принуди, на забрани, общност, в която нашите интереси не са достатъчно зачетени. Благодаря ви. И имахме последен въпрос, мисля, беше индикиран там отзад. Имаме време за всички въпроси, тъй като то все пак е ограничено. Да, заповядайте. Така, здравейте на всички. Първо казвам се Михаил Митов и съм кандидат за народен представител именно тук в Габрово. Така, за разлика от някои от колегите, аз живея и работя в Габрово, но не е това темата. Ще се позволя да задам два въпроса, един към колегата, защото той... Имате право само на един въпрос в рамките на 30 секунди. Благодаря ви. Благодаря. Тогава ще наблегнем на една тема, която вие дискутирахте, именно зелената икономика и зелената сделка. Интересуваме вашата позиция, който от вас е уверен и може да отговори по отношение на текстилната индустрия. Всички знаем, че тя е един от основните замърсители. Интересуваме как и по какъв начин вие виждате нейното приложение именно в България. Благодаря. Въпросът ви е към всички или към който има желание да отговори? Добре, към всички. Ще дадем думата първо на госпожа Венкова по реда. На господин Гърдев, извинявайте. Просто се обърках. Прощавам. Заповядайте. Както знаете, този зелен пакт е един набор от закони. Някъде по 30 са. И всеки един води към други. Така че, когато говорим за текстилната промишленост, естествено е, че той е вързан с един вид производство, което попада в някои от тези закони. Аз мога да говоря за много, но основната, искам да ви кажа философията на нашата партия. Това нещо трябва да бъде преразгледано конкретно към основните индустрии, към това, което България е поставена от недоглеждане или от незнание, или вече не знам от какво, в неконкурентно положение. И за това не само в текстил, и в земеделието. Там се налагат едни условия, където трябва 4% от земите да бъдат тук, защото трябва да има биоразнообразие. Ние в енергетиката и в транспорта. Естествено е, че текстилната промишленост много зависи изцяло от стойността на енергията. По какъв начин и защо този коствен, както споменах, регулатор, страдат и текстилопроизводителите. По какъв начин е защитен пазара? Вие страдате най-много, доколкото съм запознат, всичко свързано с... България имаше изключително добре развита индустрия за куприна. Всичко избяга в Египет и в Китай, защото енергията е по-евтина. Ето ви едно от нещата, които ще косвено касае пряко и конкретно тази индустрия. Ще дам възможност на моите колеги. Благодаря ви. Благодаря. Този пакт за трансформация, както виждаме, касае индустрии, които всеки ден се сблъскваме с тях, нашия начин на живот. И мисля, че в нашата страна, дали ние сме ученици, студенти или предприемачи, виждаме, че имаме голям брой хора, които лично те искат да си подобрят условията на живот, искат да станат по-богати, да влезем най-после в толкова на богатите. Ако приемем догмата, че въглеродният диоксид е враг номер 1 на човечеството и че трябва да станем пионери, като се изключим веднага нашите въглищни централи, много се съмнявам, че ще успеем да стигнем в този така
желан клуб на богатите. Никой от нас не е за забрани, ние подкрепяме новите технологии, но това е една държава да разчита само на вятъра, не е в условия, в които бизнеса може да се развива в тях. Така наречените ВИ-та могат да представляват 5-10, най-много 15%. Но ние не можем да разчитаме на енергия, която да бъде достъпна и за бизнеса, и за гражданите, ако следваме сляпо политиките на зелената сделка и няма предоговаряне с оглед на държавния и националния интерес на България. Защото ние участваме и в един глобален пазар. Страни като Китай, който между другото е вторият търговски партньор на България, няма да се впечатлят от нашите самоубийствени усилия да станем пионери в спасяването на глобалния климат. Благодаря ви много за отговора. Така, госпожа Симонова, изповядайте. Аз мисля, че е парадоксално, че партиите, които твърдят, че са най-патриотични, всъщност в момента защитават интересите на държави като Китай, защото именно свръхпроизводството от Китай, откъдето идват и, знаете, fast fashion, ефтините дрехи, всъщност ни водят до това ние да купуваме прекомерно. Ако направим обратното, ако се насочим към това да промотираме именно производството тук в Европа, да купуваме едни по-качествени неща, които знаем, че в Европа могат да бъдат произведени, ние ще живеем и по-добре икономически. Принципа намаляване, преизползване, рециклиране. Това е. Може да се рециклират тези използвани платове. Може както във Франция да имаме закон, който да ни дава и финансови облаги, намаляване на данъци, ако ние ходим на шивач. По такъв начин ние си запазваме тази индустрия тук, в Европа, тук в България, а не докарваме от някъде си с транспортни разходи, с замърсяване наистина на глобално на целия свят, само за да си докараме една дрежка, която струва $5 в Китай, но тя може да струва 10 лева тук, обаче да е произведена, да е качествена и да е българска. И пак ще кажа, колкото и пъти да се повтори една дезинформация, тя не става истина. Никой не затваря нещо, защото иска да го затваря. То е икономически изгодно. Обяснихме, че остават мините като резерв, когато е необходимо. Иначе енергията от тях е скъпа и не е правилно за всеки един от нас, за всеки български гражданин да му се оскъпява енергията и да всяваме страх и паника. Мислете, млади хора. Благодаря. Заповядайте за вашия отговор. Сега не съм специалист в текстилната индустрия. Единственият ми допир в текстилната индустрия беше в часовете по труд и техника, когато научиха как да шием. Правих страхотни кълъфи чула. Страшно. Но ако трябва да просъждаваме малко, и един бизнес, било той текстилната, първо, дали има отпадъци, няма ли отпадъци, те могат ли да се рециклират, не могат. След това тока, как ги произвеждаш, дали от възобновяеми източници, дали не. Това е важно. Също така, как ще ги транспортираш. Дали било то с влак, нали, който влака пък е, дай Боже, да стигне, нали, като и японските влакове, нали, бързи с ток и така нататък. Такива неща малки правят един бизнес и себестойността различна и няма да вкарваме ефтини продукти, било то от Китай, от Турция или откъдето и не, ще се ги правим тук. Така че зелената сделка, пак казвам, да, добра идеята, трябва да се предоговори, защото зелената сделка не трябва да бъде за сметка на работниците. Ние не можем да махаме работници, само защото, примерно, трябва да построим един фотоволтаичен парк. Знаете, че ние хубаво ще затворим дадена мина, примерно, ще уволним 1000 човека, да речем, 10 секунди, но ще се направим един фотоволтаичен парк и ще има 3 пазача. Нали? Така че зелената сделка хубава, но наистина да не е за сметка на нас хората. Благодаря. Благодаря за точността на всички участници. Както предупредих преди малко, тъй като времето ни е ограничено, давам възможност за последен въпрос. Господина на втория ред беше дал знак, така че ще трябва... Ицо, заповядайте тук, господина на втория ред беше вдигнал ръка и го видях преди това. Освен ако не сте се отказали. Бих преотстъпил място на младите. Добре, ако има някой друг, който да зададе въпрос. Заповядайте.
въпрос е към всички. Моят въпрос е към всички. Каква според вас трябва да бъде възрастта, от която млади хора трябва да гласуват? Знам, че има държави, в които това е 16, други 17, трети 18. Готови ли са младежите, как да постигнат по-голяма готовност? И защо интересно ме да чуя вашето мнение по този въпрос. Благодаря за този въпрос, конкретно касаещ младите хора. Отново и господин Гърдев, по реда на изказванията. Заповядайте. Да, разбира се, това е нещо, което наблюдаваме някои държави, не са много. 4 които намалиха възрастта на гласуване. Германия, Белгия, много. По тая логика трябва да намалим и възрастта за депутати. Турци го направи на 18 години. Направо в училищната скамейка от гимназията, отиват в парламент. Трябва да се намери баланс. И всяка страна е различна. И трябва да видим наистина в България какви от ограниченията имат някаква стойност и премахването на които ограниченията имат някаква стойност. Защото наистина всяка държава е различна. И моето, и мнението на моята партия, именно за това се обърне внимание на България, на различията от всичките, от другите държави в Европейския съюз, например в Нидерландия, и да се търси български интерес и да се види българската специфика. Това е много добро. Благодаря ви. Госпожа Лайко. Възрастта за шофиране в България е 18 години, в САЩ мисля, че е 21 за алкохол, за шофиране не съм сигурна, но отговорните неща, които ние можем да правим като граждани, както имам права, така имам и отговорности. И за да мога да упражнявам едно право, според мен аз трябва да съм на този етап вече достатъчно добре запознат с простичащите това последици. По отношение на намаляване на възрастта в европейски мащаб, само да отбележа, че това беше една политика, която отново тръгна от поддръжниците на Зелената сделка, защото в началото те смятаха, че младите хора ще ходят на Fridays for Future, че Грета Тунберг е новия астрофизик, който ще определя как ще функционира нашия свят, но реалността е, че в момента младите хора от 14 до 25 години подкрепят най-висок процент партии като алтернатива за Германия. В Германия патриотична партия, която поставя германски интерес на първо място и политически партньор на нашата партия Възраждане. Благодаря ви. Към госпожа Симонова сега. Чудесен въпрос за завърших на днешния дебат. Аз като народен представител, който работи в последните 3 народни събрания активно с младежки организации, с младежите, организирах конкурс Млад европеец, в който се включиха редица младежи, с които заедно дебатирахме много важни теми за Европа. Смея да ви кажа, че много от тези младежи ще сложат в джоб много от колегите ми в Народното събрание. Това, което вярвам аз, че трябва да се работи с младите хора, така че те да разбират, да бъдат в течение на всички европейски политики и да могат да вземат активни позиции. Много ще се радвам с колегите от Национален младежки форум наистина да направим такова изследване, да видим и нагласите сред младежите и въобще да изследваме този въпрос така както трябва, чрез диалог и чрез намиране на най-доброто, което е и за младежите, и за България. Тук бих искала да ви обърна внимание на следното. 2019 година, когато всички твърдяха, че Европа ще отиде към консервативните партии, че ще избере една много антиевропейска комисия и всичко европейско е лошо, всъщност младите хора в Европа се вдигнаха. Невиждана активност, над 52% при младите хора в Европа и тя промени комисията, защото младите хора искат да живеят добре, искат да живеят в една по-зелена Европа с каузи, където социалното предприемачество, където грижата за хората е на първо място. И тя ще спука наистина за това и те успяха да променят резултатите. Така че вие, които можете да гласувате и сте над 18, от вас зависи, а за бъдеще ще видим дали не може и за тези, които са по-млади. Тук видях осмокласници по-рано. Благодаря ви. Заповядайте. Аз съм на мнение, аз съм на мнение, че възрастта трябва да е 18, защото
По нашите закони, когато станеш на 18, ти освен права и задължения, т.е. освен права имаше задължения. Следователно, ти за да използваш правата си, все пак си отговорен по някакъв начин. Сега в Германия намалиха за европейските избори на 16. Казва, че 1 милион повече хора ще отидат да гласуват. Дали ще е така, ще видим. В Румъния мисля, че сега за първи път я смъкнаха на 17, ако не се лъжа. Но аз съм мнение, че трябва, когато ти си пълноправен гражданин, вече станеш и можеш да носиш отговорност, тогава да можеш да гласуваш. В щатите можеш да гласуваш на 18, ама не можеш да пиеш. Нали, странно. Книжките са на 16, а в Тексас ги вземат на 14. И завършвам с това, че преди няколко месеца бях на един обмен по Еразъм Плюс и си говорих с едни румънци. Те в техния град са направили нещо, общината е направила приложение, с което ти, когато го смъкнеш, децата да могат да кажат на дадена площадка, която ще се строи, къде да бъде люлката, къде да бъде парзалката, къде да има пейка. Ето това е един такъв начин, който може да приобщим по-младите хора по някакъв начин да изразят своето право. Така че аз съм на мнение, че трябва да е 18, защото имаш пълните права и отговорности. Благодаря на всички за отговорите и за изчерпателността на самите отговори и за това, че влязохте в конкретика, не само при отговорите на въпросите от аудиторията, но и при излагането на вашите тези. Бяха подплатени с доста аргументи, което ние от младежките организации силно оценяваме, когато водим дебат. Както казах преди малко, времето е ограничено, така че ще преминем нататък. С микрофона аз. За да може да преминем към заключението, ще дам на всеки от участниците 30 секунди за заключителни думи към аудиторията, за да може да закрием този дебат подобаващо. Заповядайте, господин Дър. Да, благодаря. Пропагандата също не може да стане истина. За мен най-големият въпрос, най-голямото притеснение е кои са къде е възрастовата граница за безработица. 18-28 години в Европа. Не за друго не искат да работят. И това е нещо, което пряко засяга нашето бъдеще. И заради това наистина нашата партия само отговорно гледа възможностите, перспективите, които можем да дадем на вас. И да бъдете активни участници не само в гласуването, в изграждането на обществото, европейското общество. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, госпожа. Благодаря и много се радвам, че имах тази възможност и че тези дебати се случват тук в Габрово, не само в центъра на София, че ние се събираме и младите хора използват тази възможност да общуват с хора, които са или представители, или кандидати за представители, защото силата на словото може да ни промени. Нас лично може да промени обществото. И ако можем да формулираме нашите мисли, нашите аргументи, ще бъдем успешни не само в политиката, не само в бизнеса, но и в собствения си живот. Така че моето послание отново е: мислете критично, хвърлете клишетата и думичките като дезинформация в кошчето за боклук и бъдете такива каквито сте. Използвайте най-добрите познания, най-доброто образование и силата на словото в дебати. Госпожа Симеонова сега. За Европа по-близо до нас, за това да работим заедно за активно гражданско общество при младежите, за икономически растеж, който обаче е обвързан и с по-добро качество на живот, за това да имаме евродепутати, които не виждаме веднъж на 5 години, а с които общуваме постоянно, които общуват с студентите, с младежките организации, които имат млади хора в екипите си, които ги е грижа целогодишно за вашето мнение, а не веднъж в годината. Може да ме подкрепите. Аз съм с номер 14, преференция 104 в бюлетината. Благодаря ви за днешния дебат. Моето послание към вас е: гласувайте.
гласувайте, защото апатията може би е най-големия бич в момента, който даваме в нашето общество. Ако някой от нас ви е харесал, гласувайте за нас. Ако друг път ви харесва, отидете, но гласувайте. Всеки един глас е важен. Всеки един от вас трябва да използва гласа си. Деца вика, това останало едно от малките права, които са ни останали на където вика, но все пак, използвайте го правилно, гласувайте, отидете, отнема много малко. Наистина, цък-цък и това е. Така че гласувайте. Благодаря. Прекрасно да завърши на нашия дебат. Благодаря за вдъхновяващите думи на всеки един от вас. За мен беше чест да бъда модератор на този съдържателен, по същество, доста подплатен с аргументи дебат, с много подготвени участници. Това наистина е привилегия за всеки модератор да участва в нещо подобно. За мен беше чест да модерирам и първият дебат, който Национален младежки форум и неговите партньори успяха да изнесат извън София. Предстои още един такъв дебат във Варна, морската столица на България, който ще се проведе следващата седмица. На 29 и на 5 юни предстоят големите дебати, които ще се проведат в София, респективно за Народното събрание и за Европейският парламент. Така че проследявайте програмата на Лигата на младите гласоподаватели, защото тя този път доста се разгръща. Благодаря ви още веднъж за активното участие и както ние наскоро си казахме с нашите колеги, страшното не е да гласуваме, страшно е да нямаме право на глас, така че възползвайте се от това свое право, защото някой някога се е борил за това да имаме свободата да избираме. Благодаря.